Are you coming here with me to run by my side? So we can така, започваме от тук нашето приключение с Жорето и с Миша. Сме тръгнали към Пазарджик, където ще се видиме с Макси и Димитрина. Димитрина е една от състезателките на Миша. Ще ви оставя снимки тук, да видите как изглежда. Какъв е плана за днес? Тъй като Кантара не е като при турнир Пловдив, където по принцип е един ден преди състезанието. Кантара ще бъде утре в деня на състезанието. Днес ни е свободен деня и с Жорето ще отидем до една зала, където ще се видим с един наш приятел Ники. И ще направим така разпомпваща леко тренировка. Ще снимам кадри от там направо. Това е. Общо взето започваме да видим до къде ще докараме, нали, Жоре? Да. Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight, the willow tree. Are you coming here with me to run by my side so we can be free? Strange things do happen here, it's the time to leave. If we met at midnight, the willow tree. Време е да се включа и аз в видеото, докато Вики тренира с Жоро и предполагам Макси също. Най-вероятно някои от вас знаят, че момичето, което ще се състезава за нашия отбор тази година, се казва Димитрина. Тези от вас, които ни следят в социалните мрежи, вероятно са виждали нейни снимки. Тя по принцип е към девойки, защото е все още, мисля, че на 20 години. Но така... Тази година, за съжаление на това състезание, няма девойки, има само жени, затова ще се състезава при жени. Другото състезание не се знае дали ще се проведе. Ако се проведе, ще е доста по-нататък, в смисъл към края на септември, вероятно, или началото на октомври, а тя вече е доста изтощена, защото сме в дефицит. Буквално това е втора подготовка. Тоест имахме много малко време за ревърс и просто няма да издържи физически и психически да се подготвя още, да речем, един месец. Затова решихме да излезе сега на жени. Аз мисля, че е конкурентна при жените. Димитрина е на 100% натурален атлет, но има достатъчно мускулна маса и изглежда супер. Нещо интересно, което да ви кажа, запазихме цикъла, но за съжаление цикъла и дойде 2 дни преди състезанието. Хем се радваме, че сме го запазили и че няма хормонален дисбаланс. Но дойде преди състезанието. Това е моят най-голям кошмар, който се сбъдна на моят състезател. Но за щастие, всъщност, нейният цикъл не е толкова тежък и няма да възпрепятства нормалното протичане на деня. Да, това е общо взето. Няма водна задръжка, за което супер много се радвам, защото ако бях аз, щях да съм подута с водна задръжка и така нататък, но при нея изобщо няма никакви такива странични ефекти. Но при всяко момиче цикъл е различен, разбира се. Ще ви покажа утре, когато вече сме нанесли втория слой боя и когато е малко по-добре психически и емоционално, защото сега благодарение и на цикъла, благодарение на еуфорията, има страх, има, примерно, сутринта супер много се харесва, след обяд вече е супер несигурна в себе си и положението е малко по, как го кажа, малко по-странно е при жените, но това е съвсем нормално за жените да са по-неуверени и по-емоционални, така да го наречем. Стига съм плямпала, ще се видим по-късно. Това тук е Ники. Това е Жорето. Ники не се състезава. Я флексни, бро. Аз не мога да поздравя. Айде, бе. Jesus Christ. Машина. Дай страни гърди, моля. Не, наистина, аз наистина не мога. Не можеш? Не мога, а ти имаш какво физика правиш? Моля? Е така, бицепс. А така. Истински тигър. Много здрав. Ники ще ти остава инстаграма тук. Coming here with me.
свършихме с Жорето тренировката. Направо се разцепихме. Нали, маняци? 100%. Уникална с нас. Така, пичове, ако сте в Пазарджик или минавате от тук, залата се казва Dynamic Gym. Много готина зала. Топ, според мен. Личи си, че е направена от бодибилдър за бодибилдъри. Оборудването е страшно, само техно джим. И какво друго имаш? Прекор. И Прекор. Най-хубавите марки за уреди, според мен. Истински парадайз за бодибилдъра. Така, сега с Ники Жорето ще отидеме той да се изкъпе. Ще отидеме да видим Макси. Ще ви го покажа, так му да го видите и него. След което се прибереме, ще го боядисаме. Изгубих се от фокус. Ще боядисаме Жоро, ще хапне нещо специално и така, направо утре е гейм тайм. Нали, Жорши? Да. Кажи се, маняк. Утре е гейм тайм. Гейм тайм. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. Beyond measure. I'm gonna show you how great I am. Last night I cut the light off in my bedroom, hit the switch, was in the bed before the room was dark. I'm gonna show you how great I am. Only last week I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean I make medicine sick. I'm gonna show you how great I am. This kid's gonna be the best kid in the world. This kid's gonna be somebody better than anybody ever knew. I'm gonna show you how great I am. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. I'm gonna show you how great I am. All of you chumps are gonna bow when I whoop him. All of you, I know you got him. I know you got him picked, but the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am. But somewhere along the line, you changed. You stopped being you. You let people stick a finger in your face and tell you you're no good. And when things got hard, you started looking for something to blame, like a big shadow. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody. He's gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Because if you're willing to go through all the battling you gotta go through to get to where you wanna get, who's got the right to stop you? I mean, maybe some of you guys got something you never finished, something you really wanna do, something you never said to somebody, something. And you're told no, even after you pay your dues. Who's got the right to tell you that? Who? Nobody. It's your right to listen to your gut. It ain't nobody's right to say no after you earn the right to be where you want to be and do what you want to do. Now, if you know what you're worth, then go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that and that ain't you. You're better than that. Our deepest fear is not that we are inadequate. Our deepest fear is that we are powerful beyond measure. Around your bed, the ghost of the ideas,
the dreams, the abilities, the talents given to you by life. And if you, for whatever reason, you never acted on those ideas, you never pursued that dream, you never used those talents, we never saw your leadership, you never used your voice, you never wrote that book, and there they are standing around your bed looking at you with large angry eyes saying, we came to you and only you could have given us life. Now we must die with you forever. The question is, if you die today, what ideas, what dreams, what abilities, what talents, what gifts? Die with you. You know. Прибираме се към вкъщи, а Жоро се класира втори, от колко човека беха, че пак да бъде? 8. На първо място се класира Ради, който е годишен шампион, многократен в категорията, абсолютен и така нататък. А Жоро се би супер за мене, аз съм много доволен от него.
като цяло и двамата са на кантар, не мога да преценя кой е по-добър, тъй като наистина и двамата бяха доста добре. Макси се класира пети при по-високите от 12 човека, но Макси е натурален и е, нали... Малък е, още е към девойки, ще я кажа юноши. Още е към юношите юноши, да. И е доста равностоен да. Сред мъжете. Макси, Макси е, има потенциал също в тази категория според нас. Миша, кажи за... Димитрина се класира пета при жените. Тя беше в най-ниската категория. Малко странно, защото очакваше да е в следващата категория, тъй като миналата седмица се беше измерила 166, сега измериха 162. Имахме емоционални дупки и така нататък. Няма значение, беше супер на сцената, нали, доволни сме на 100%. Една единствена забележка е, че не се усмихваше и това е нещо, върху което трябва много да поработим, защото е супер важно за бикини. Така, сега ще ви пуснем и Жорето да каже нещо. Жоре, бързо, че пада батериката. Цак. Здравейте. Деви, колко си готин, бабе, бай. Се прибираме към София. Така. А това каза това как се чувствам, чувствам се добре, изиграх си танца, това което си искаш от мен го направих. Ще похапна още малкочко и отутре започваме играта наново, защото в петък и събота ни предстои балканско първенство, на което се надяваме да постигнем още по-голям успех. Да, в Румъния балканското, най-вероятно и него ще го снимаме. Със сигурност ще го снимаме. И това е. Това е Пичаги, надявам се видеото да ви е харесало днес, ако е така, дайте един лайк нагоре, абонирайте се за канала и очаквайте следващото видео от Румъния, където Жорето ще се бори за балканска титла. Адиос, амигос и мучачос.